Катя Владимирова е 35-годишна жена, която живее в София заедно със своя син Кирил. Катя се е разделила със съпруга си, след като го е хванала в изневяра с по-млада жена, с която той се е запознал в интернет. Колко са? От този ден Катя е краен противник на съвременните технологии и е твърдо убедена, че интернетът и телевизията са способни единствено да развращават. Прибирам се от работа и какво да видя? Кирил си играе на лаптопа. Аз съм му забранила. Леле, колко лъж. А той вместо да свърши нещо вкъщи, пипа го и постоянно ровичка там. Кой знае какво гледа? 70% от хората, които са в интернет, гледат порнография. Или насилие. Това е Какво абсурд. пак аз? Викам ти се намаля малко. 100 е. Защото вика с много. Малко. Аз съм забранила. Просто няма как да се получи това нещо. Наказах го. Не мога да разбера майка ми. Влиза, почва да вика, тряска, взема ми лаптопа, а този лаптоп съм го купил с мои пари, които се събрах от рождения ден. Взе го, защото настолния ми компютър се щупи, не за друго. А на всичкото отгоре, за нея интернет е най-голямото зло на света. Сигурно и телевизията е вредна според нея. Тя В е деня на луда. Не е родителската добре с среща, главата. 35-годишната жена си позволява дори да направи добре. забележка на съученик на сина си, за това, че си играе по телефона в момента, в който майка му се опитва да разговаря с него. Това своеволие никак не се харесва на майката на съученика на вижте Кирил. ти. Тази жена какво си въобразява? Какво става, хора? Направо Как не си? можах Добре да ли сте? повярвам какво се Връщаме случи. се. Да издърпа така Back to the телефона game. от ръцете на моето дете. В крайна сметка има си нейн син да се занимава с него. Единствено мога да съжалявам майка като тази. Как може да позволява такова неуважително отношение от страна на сина си? Това е недопустимо. Той си ровичка в интернет, а тя просто си стои Тя? до него. Това е с години Мизерница. допускано подобно отношение. Неуважение от всякъде. Може ли такова нещо? Майка ми, какво си въобразя? Как мога така да дръбне телефона на начало? Да не му е купувала тя, само ме излага. Афектирана от последните събития, Катя настоява пред останалите Значи, чакай сега. Да обобщим. На нея са изневерили по интернет. И сега не дава на детето с телефона. Как работи това? Какво и той ще изневери, ще намери нова майка по родители интернет? и пред класния ръководител в училището да се проведе анкета, която да изясни точно колко време учениците прекарват в интернет. Майката на Кирил се надява на всеобща подкрепа в намерението си да ограничи достъпа на децата до интернет, но получава единствено шеговити подмятания. Налага се дори класният ръководител да я успокоява. Обяснявам им на родителите, че трябва да направим анкета, за да разберем колко време децата прекарат в интернет пространството, а те започват да ми се подиграват. Смятам, че е много по-добре да четат Готово да даде байти филмирани. книги, отколкото да правят подобни неща. Не можах да разбера тази жена, що трябваше да дига цялата Хората какво правят, политическа като знаят, че ги среща снимат. на Дам. Това заради е. някаква анкета. Ще стане, няма никакъв проблем. Какво толкова една анкета ще направим? Не е невъзможно. Значи тази жена просто какви са тия глупости, които измисля направо, какви са тия анкети, които ще правиме, какво е това нещо. Направо не мога да я разбера. Седмица по-късно анкетата е проведена и резултатите от нея са обобщени. Класният ръководител на Кирил е поканил Аз ще е най-доволното същество на цялата земя, че е създала тази анкета. всички желаящи родители да се запознаят с получените данни. Защо сме толкова малко? Хората са заети. Трябваше не могат повече хора да присъстват. Не Що могат. за отношение? Хората са заети, когато нещо Трябваше може всички да се родители види. да дойдат. Би било добре да бяха дошли повече родители, щях да се радвам, няма да се съберат всички, но хората не могат да идват до тук, да губят време, при положение, че тази информация може да бъде набавена от интернет. Има научни разработки за това нещо, така че Този времето малко е много като важно котчето. за всеки. Но никой не го... Но вие знаете ли колко много време те прекарват в интернет? Знам много добре. Какви са резултатите? Ще ви кажа веднага. Значи, Да? интересна статистика показва, че дете на ден прекара по 2-3 часа пред телевизора. Да. Пред да. телевизора обаче. Доколкото така. става въпрос за мобилни устройства, това е Ето. невъзможно, Ето. защото няма как да се проследи. Просто. Няма, Но точно ние- това е проблема. Точно това е. Така няма. Сега ако си отворя настройките на телефона
А, така. И ти да не знам къде. Аз наистина не знам къде да отидам. Но отивам някъде и то пише къде и колко време аджаба прекарвам на телефона. И дори в кое приложение. Да. Не мога да го намеря в момента, но си го има. Постоянно са в... Това го има от 10 години. Еми да! Това е от... не знам от колко време. Бая старо ще е. Госпожо, вижте сега, успокойте таблети, се. лаптопи и Аз някакви други работя устройства. в IT сферата и вижте сега, има Не дейте да програми за подкрепяте родителски за това- контрол, за с това които е това може да отношение. контролирате детето. Айде, груба грешка. Сега ще намеря абсолютно всичко, което ви трябва и ще сложи родителски контрол. Отива в Етела и слага родителски контрол. Програми, с които Виждам може да колко си го контролирате контролирате вашето дете. Кажете Виждам как, колко го Моето контролирате. да го контролирам. С очите Вие си си видях онзи контролирайте ден. вашето. кажете Сега как. не се занимавайте с моето дете. Нека да им се събират телефоните. Значи хора, преди да после влизат в ще него. играйкаме нещо. Разбира се, че може. Как да не може? Абсурд. Тази жена какво си въобразява, направо не мога да разбера. Как може да си помисли, че трябва да се събират телефоните на децата? Ами ако искам да се чуя с моето дете, ако стане нещо, честно казано, дойдох на тази среща само за да видя какво ще стане, а и да не оставя насаме с преподавателя, тъй като може и на него нещо да му промие мозъка. Знам ли я? Добре, тогава, щом не може да им вземете телефоните, тогава ще направим така, че да им се изтрият акаунтите. Абсурд. Да. Това няма от как да се Фейсбук случи. и от всички останали социални мрежи. Значи дори и аз имам акаунт Аз лично ще се в заема социалните с мрежи. това И това няма нищо лошо. и ще се погрижа това нещо да стане реално. Вие не сте в ред. Бясна съм. Как може тези родители да са толкова безотговорни? Бясна Децата им е. за това са такива. Как може по цял ден да са в интернет? Никой не може да ме убеди, че интернет е нещо полезно. Стават неграмотни. Разстроена, майката на Кирил бърза да се прибере, когато неочаквано бива настигната от единствения човек, който по време на срещата не е казал нито дума. Това е Михаил Златев. Госпожо Владимирова, изчакайте. Аз съм Мишо на Мария баща й. На Мишо Слушах на ви, Мария говорите баща й. горе. Видях ви. Да. Видях ви горе. Съжалявам, че не подкрепих Катя горе, но аз съм си такъв малко по-задръстен. Сега като се замисля над думите, наистина почвам да се притеснявам сериозно за Мария. Много се надявам Катя да успее да ми помогне. Мога ли да разчитам на вашата помощ по някакъв начин? Както и вие на моята може Като да начало и ограничете интернета. Да, това Спрете. добре, ма тя и на телефона има и си постоянно е с телефона в ръка, чувърка нещо, гледа. Там, не Сменете знам. и тарифния план, вземете и телефона. Как ще взема телефон? Нали аз си го подарих за рождения ден. Всички деца имат телефони, само тя няма и такъв хубав телефон и купих. Наистина не знам какво може да се направи. И това... Ако искате да се срещнем утре, сега просто не мога да мисля. Ами добре, нека минем като за начало на тия. Аз съм Мишо. Ето тук Мишо! Играч! има. Това е моят телефон, може да ми се обадите до вечера и да се разберем нещо в най-скоро време да се видим. Предполагам, че ще е удобно да минете през библиотеката утре, ако не вас ви удобно. Добре, нека се чуем до вечера и ще се доразберем. Добре. Добре, благодаря ви много. Моля, честно казано, точно от това имам нужда в момента. От подкрепа. Така, повече хора май се тя съберем, не дава толкова златна по-добре. прахи с кубриката. Както е обещала, на Вече следващия си ден стара, ма какво? Катя се свързва с Михаил и го кани да отиде в библиотеката, където работи, за да поговорят за проблемите на дъщеря му и за бъдещия план на действие. Тя си е по цял ден в стаята заключена, с лаптопа, говори си с някой. Точно за това става въпрос. Не може по цял ден да седат и с това да се занимават. В крайна сметка има и други неща. Ако си Ето, говори с заповядайте. приятелка, всичко е окей, но ако е с някой, дето е на възраст. А ти как господин. ще знаеш? Много се радвам, че се видях с Катя. Тя е изключително интелигентна жена. Много се надявам да може да ми станеш, нали помогне в коментираш? проблемите с дъщеря. Коментирам на пъщата, ако съм да не ти преча. Масло намалих, не, бе, аз не ми пречи, просто преди малко се изкрака нещо там. Ами аз Аз си се намалих. крякам. Еми нищо де.
защото тя все пак е вече в напреднала възраст и аз не знам какво да правя. Това е проблемът. Точно това ми е идеята. Нека да напишем едно писмо, в което да им ограничат, даже забранят достъпа до Фейсбук, до Твитър, там до всякакви други акаунти. Дали ще проработи? Защо? Не Ще знам. събереме подписите на родителите, ще... Ами тази Камелия. Възможно най-на... Кой? Камелия. Какво Камелия? Тя не е така. Няма значение Камелия. Камелия ще я убедиме по някакъв начин и до там. Какво? Един човек е... Левски, как я гледа? Сайдай. В крайна сметка всичко Ужас. може да... Може би си Важното е и права. останалите да ги убедиме. Те също имат проблеми с децата си. Нищо не е най-добрият поддръжник, но двамата предполагам, че ще успеем да накараме другите родители да се подпишат под писмото. В крайна сметка го правим за нашите деца. Тази Катя е много интелигентна и много сладкодумна. Направо и как го написа бързо това писмо, въобще аз не Да, разбрах. тя пише като някой лекар, бе. Родители да се включат и всичко ще бъде наред. Малко по-късно, въоръжени с готовото писмо, Михаил и Катя се захващат с втората част от плана си за действие – да убедят най-върлия си противник, Камелия, да подпише. Айде, добър ден. Здравейте. Здравей. Вие какво? Как така? Ами, Решихме да дойдем първо да поговорим с вас, тъй като почнахме да събираме подписи. написали сме писмо. Подписи? Какви подписи? За какво? Написали сме писмо. Какво е това писмо? На интернет, Фейсбук. За да може да се забранят акаунтите на нашите деца. Ами да. Вече да не участват в тази история. Не е ли малко крайно това нещо? Не. Не? Мисля, че е абсолютно необходимо тази стъпка да се направи. Абе, тази жена луда ли е? Как Как може? гледа този Какво е солид това отстрани? писмо, в което ме кара да се подписвам, децата да нямат профили в социалните мрежи? Направо не мога да я разбера. При тези напреднали технологии да се спират такива неща за мен е пълно безумие. Абсурдно е това нещо. Никога не бих се подписала под такова нещо. Камелия, моля те, защото хората също знаят какво се случи на родителската среща, запознати се с това, което казвам, и всички са наясно, и всички са убедени, че това е пошло за децата, това не е добре за Кои са тях. тези всички? Колко подписи сте събрали? Еми, всъщност идваме при тебе с първи, защото мислиме, че ако... Не всички са съгласни с това нещо. Както и аз не съм Ние чухме съгласна. доста мнението. Ами, изчакайте малко да свърша разговор и тогава. Като видях Кирил, лошо ми стана. Как си позволява да идва в тази къща? Камелия и Чавдар. Откъде на къде? Аз съм му майка и не съм му разрешила. Направо Той трябва да чака позволение, въпреки че тъй като го гледам безобразие. голям. Повече кракът му няма да стъпи тук. Гледай, погледни си очите. Какво има на очите? Тръгвай, сигурна съм, че цял ден сте играли тук. Нищо не сме играли. Успокойте се, нищо няма. Нищо не сме играли. Не може. Кое не може? Кой ви е разрешил той да седи тук? Защо Някой трябва позволил някой ли? да ни разрешава? Как? Той ми е дете. Откъде на Той къде? е голям и Откъде има на право къде? да си играе. Може Кирил, домашните да какво? са си писали. Какво? Спокойно домашните може да си Аз съм сигурна, че те са си просто са играли цял ден на игри. 100% съм убедена. Той има право да... Не ми го говори, Камили. Не ми го говори. Много добре знам какво Защо прави. вие нахълтахте Сигурно и тук? порно сайнове. Ти абсолютно никаква представа нямаш. Сигурно се гледали, вика, порно заедно. Майка ми луда ли е? За какво идва тук? Само ме излага пред чаво, а на всичкото отгоре, като разбрах за какво е дошла, за учениците направо ще ме разсипат в училище утре. Още на следващия ден страховете на Кирил се сбъдват. Всички в училище вече знаят за новата инициатива на майка му и са настроени срещу него. Ей, нещастник! Какво майка ти пак е говорила с баща ми и ми взе лаптопа? Пак аз си Как пата майка? заради тебе. Кой ти взе лаптопа? Майка ми или баща ти? Баща ми взе лаптопа заради същалата Какво ти ще има майка. майка? Какво ще има майка? Откъде да знам, нещо си говорили и му е казала да ми вземе нещата. И той я слуша. Да, слушай я! Добре, Мария, какво ми вика на мене? Аз нямам нищо общо с това. Баща я е взел лаптопа. Да, майка ми там си има някакви работи с него, обаче аз нямам никаква вина. Сега тя е откачена, аз какво да направя? Искам си лаптопа и това е. Аз как да ти Повече върна няма този да се лаптоп? Откъде да го занимавам. изкарам този лаптоп? Не ме интересува да ще говориш с майка си, да говориш с Ти баща кажи ми. на баща ти върне лаптопа и това Той е. няма да ми го върне, защото слуша лудата ти майка. А защо слуша? Защото са приятели, откъде мога да знам, защото му травмива мозъка. Кажи му на него, той да не я слуша. И готово. Не да поудявам, бе! Не дей да поудяваш. Ти майка не е в нейния баща. Я поудей, човек. Простите на Кирил и заради ненормалната му майка поудявата, аз си пата. Едва се държа да не му забие един шамар.
тия двете, какво? Още не сме дошли тук, всички спиме, почнаха му се нахвърлят да му се карат. Сега верно, майка му прекаля, ама какво още има кирицата с това? Няма никакво право му вика така. О, приятелката След му го часовете защитава. Кирил и Чавдар се отправят към любимото си заведение. Кирил все още е мрачен и търси начин как да натрие носа на майка си заради неудобната ситуация, в която го е поставила. Слушай, сега имам една идея. Значи, ще направим профил. Мой профил. В Фейсбук. Ти имаш профил. Имам, Нали обаче бе? тя майка ми не знае, че аз съм, нали, кирката. По-добре, че не знам, нали? Ти се прави там за Слушай, профил, сега, ти го значи, ще направим един профил с истинските имена, с истинския адрес, с всичко истинско. И ще кажем на Мария да каже на баща й. Те са майка ми и баща й си станаха нещо. Ма, с каква цел го правиш това? С цел да ядосам майка ми. Тя всичко ми е взела, разбираш? Нямам нищо в нас. Еми, добре, брат, що си грешил? Какво Казвай ще я сега. ядосаме така, ще изкарам извън нерви. Тя няма какво ми взема, разбираш? Няма какво ми взема. Да, бе, ясно. Еми, хубаво, Айде, казвай давай, сега тук имената ти давай, пише, бе. Имената трябва да ми ги знаеш. Добре, това не е най-гениалният план, който съм имал някога. Въпросът е, че ще я ядосам. Не знам, това ми е целта. Искам да я ядосам. Не искам нищо друго да се случва. Ще я Бе, ядосам, ти какво лудия, ще да. му мисля, какво ще става. Тук живееш, нали, само адрес, провери? Да, точно така. Добре. Пишеш го и него истински адрес. Айде, Кирица, готов си, бе. Готово ли? Готов си. Добре, Те влез са си сега в събил твоя профил и кирката. си ми прати покана на този. На нови профил. Да, Окей. на този. Айде, готов си, бе. То Кирица само глупи неща му идват на къл. Това подкъде го измисли Фейсбук нов да си прави. Вярвам, че майка му няма с какво повече, но каже, но не виждам как ще мога да ядоса още повече. Това е безмислено според мен. Спокойно, 3 дни кирцата, по-късно кирката го Кирил се измислил. прибира вкъщи и още с влизането усеща, че майка му не е в настроение. Ела тук. Идва. Кажи, Какво си направил? Фейсбук профил си направих. Аз забраних ли? Да, Аз забраних ли това да се случва? И какъв проблем не мога да разбера? Какъв проблем? Сега сядаш тук и ще го изтриеш. Не, няма да го изтрия по никакъв начин. Сядаш тук и го Не, изтриваш. няма да го изтрия. Е, това исках. Да ядосам майка ми, да я изкарам извън нерви. Да ти Няма да се изтрия избелиш, Фейсбука Мария. при никакви обстоятелства. Добре, тогава аз ще го прибера този няма и лаптоп. лаптопа да ми вземеш. Не, няма да го вземеш. Напротив, не, аз няма ще- да го ще вземеш. го взе- Не, няма да го Бой. вземеш. Ще го взема. Не, абе, ти нормална ли си, бе, жена? Не, няма да Нормална ти го ли си, дам. бе? Няма да имаш Не, ще ми го лаптоп. дадеш. Махни се от тук. Дай ми Отивай си в лаптопа. стаята. Дай ми лаптопа. Заключа и никога повече няма да го ползваш. Утре имам да пиша реферат. Какво? Дай ми лаптопа. Ми трябва Махни се, да отивай си в трябва да стаята. намеря информация. Оттам ще намеря за 1 минута. Информация ще си търсиш в библиотеката при мен. Това с Фейсбука не беше най-добрата идея, която съм имал. Обаче, Добро утро! вземи лаптопа и сега няма как да си набавя информация за реферата. Иначе те ще стане 2 клика, а сега ще трябва да ходя до библиотеката. Там ще прекарам поне 5 часа. Държиш се безобразно, трескаш ми, тропаш ми, държиш ми тон. Аз майка ли съм ти? Аз ли съм виновен за това, държава? Да, ти си Здрасти. виновен. Не съм Много виновен добре аз. знаеш. Как Ти сме? ме караш Какво да трябва правя да е така. твоето поведение на един син към майка си? Що за безобразие? Знаеш какво? Не мога да се разправям с теб. Не се разправи по-добре. То, Кирил, какво си въобразява, че прави? Що за поведение? Ще си прави рефератите при мене в библиотеката. Сега ще си стои наказан. Що ми прави на бук, така се получава накрая. Ти с кумриката. Още на следващия ден става ясно, че Кирил не е сам в наказанието си. По съвет на майка му, бащата на Мария също е лишил дъщеря си от интернет. Затова и на двамата им се налага да се готвят за предстоящия реферат в библиотеката. Заради тебе си пата и аз. А не ми викай, бе, няма нищо такова. А не ме какво съм интересува виновен, и... че баща ти Добре, слуша говори майка? с баща и с те запти. Да, няма как това се случи. Защо не? Те с баща ми изобщо не се понасят. Откакто се разделиха, в нас като се спомена неговото име, Добре, дай да измислим нещо. какво да мислим? Не знам, нещо да измислим. Искам си и лаптопа. Айде, мисли. Добре, какво му става на баща ми? Вземи лаптопа, ще ми вземе телефона, ще ми вземе всичко. За какво слуша майката на Кирил? Сигурно я харесва, има нещо между тях. Право не мога да повярвам. Добре, успяхте ли да си намерите нещо? Не намерихме нищо. Как нищо? Всичко има. Къде търсите там? Сега бяхме свършили. Ще видиш. Какво ще видим? Тя просто Да. иска
Ето, Да я ползват библиотеката. ще човек. успеете да си намерите нещата. Ти виж си колко са дебели тия книги. За кога? Една за Аз не теб мога да прочета това за и една една за седмица. Напротив, вътре има всичко. То хубаво Ще има, а седнете. кога ще го разгледам? Тук някъде има търсачка да напиша. Има ли? Няма. Ще го четеме до други ден. Майка ми ненормална ли е? Вместо си намерим информацията за 5 минути от интернет с 2 клика, тя иска тук да висиме, да разглеждаме прашлясали книги от 19 век. И сега, как ще намерим цялата информация, която ни трябва за тези реферати? Няма как да стане това. Побъркала се тази жена. За какво трябва да се забранява всичко? Не ви сме се толкова забранява. малки. Просто Имаме трябва да 15 сте предмета в разумни. училище. Ако за всеки един отделяме по 3 часа на ден, то няма да стигне Ще цялото видиш време на как света. информацията в книгите е съвсем достатъчна и напълно да си направите всичко. Нищо няма да В стигне. интернет това, Какво което е е интернет? написано, е ползвано от книгите. Добре, тогава защо ме ползвам от книгите? Защо не го търсим там? Какъв е проблема? Киро, какви глупости ми обяснява? Цял живот баба му си е търсила информацията в интернет. Оди, ползвай Информацията е цялата в компютъра, книгите, всичко е там написано и е устроен, дето проверено. В го интернет ползва няма- тая. Няма абсолютно нищо, не може да се довериш там. Това дете направо, не знам, побъркало ли се, какво му става. В деня на изпита, за който е трябвало да се подготви реферат, Кирил се прибира вкъщи във видимо лошо настроение. Бесен е. Иди, здравей! Виж, виж, виж. О! Виж за какво говорим. Погледни. Какво ти е? Погледни. Виж, виж. Виж, виж, отблизо го виж. Виж го да е, виж го, айде. Престани! Тройка, тройка. За какво Тройка, е тази може тройка? ли да Дай е да видя. тройка? Дай да... Оф. Направо липсват ми на мене тея. Ходиш къде ти е? Този ми го взе. Шантава работа. Да. Е, ти е бележника. Изгубих го. Падна от ренцето. Може да е тройка. За какво е тази тройка? На реферата, с който се, за На който се реферата? подготвях в библиотеката, да. В твоята библиотека. На този реферат аз имам тройка. Ето, виж, давай. Виж хубаво, виж, прочети. Юли, среден как три. може? Преподавателят по музика как може да пише тройка на детето ми? Този реферат е за шестица. Още утре ще отида при директора и тройката ще стане на шестица. Много добре. Кой ще прави Ще идеме при След няколко директора. години с Мария трябва да кандидатстваме. Къде? Тя ще ходи И ще някой оправим бар тези като неща. стриптизьорка. Не там дей да ме с обвиняваш, разлорта. престани, моля ти се, Аз какво ще правя? престани да говориш глупости. Ще ходя за това. Престани глупости да кофите говориш. да ги обръщам, нали? Ще идеме утре при директора Това и ли ще ще стане? оправяме. Как ще ходиш? Ти нормално ли си ходиш при директора? Какво ще Не ми правиш при говори този така. директор? Ма как ще ходиш при директора? Не ми Откъде говори къде ще ходиш при Много директора? ясно, че ще идеме. Ма с такива неща изобщо не се ходи при директора. Като разбрах, че имам тройка и докато се прибирах, исках да отида да навра тази тройка в лицето на майка ми, да я накарам да се чувства виновна. Обаче тя вместо се почувства виновна, реши, че ще ходи при директора. Иска и аз да ходя с нея. Няма как да се случи това. На следващия ден, майката на Кирил изпълнява заканата си и връхлита в кабинета на директора, за да се оплаче и да иска възмездие за тройката на детето си. Бащата на Мария, разбира се, е плътно до нея и в това начинание. Той ли няма да е бе? Идваме по повод реферата, който са предали нашите деца по история на музиката. Господин Мутавчиев ги е оценил с тройка, което според мен е абсолютно нереално. Вие да не сте преподавател по история на музиката, за да давате оценка на реферата? Не, аз съм библиотекар. Децата лично при мен са се готвили в библиотеката и са подготвили този реферат. Смятам, че е абсолютно достатъчен и господин Мутавчиев трябва да бъде по някакъв ред наказан, защото според мен той е предубеден към нашите деца. Да, значи аз ще прегледам рефератите, ще поговоря и с него и ще преценя дали той ще бъде наказан или не. Надявам се госпожа Тодорова наистина да прегледа рефератите и да накаже господин Мутавчиев. Значи той, след като е поставил тази оценка, е написал, нали, защо я е поставил. Да, тя Мария ми са... каза, че нещо липсвали 15 години от съвременната история, обаче това е малко, не знам, аз не разбирам. Каза ми нещо там, че... А защо не са написали точно това, което липсва от последните 15 години? Тази информация има в интернет, децата я използват. Не знам защо вашите деца са Много добре пропуснали знаете, да го аз напишат. категорично съм против ползването на интернет и смятам, че информацията, която е в библиотеките, е абсолютно достатъчна за написването на подобен вид реферат. До сега не съм имала никакви проблеми с господин Мутавчиев, затова ще прегледам рефератите и ще видя какво се случва с оценките, защо така е постъпил той.
и ще дам конкретен отговор на госпожата, за да може и тя да бъде по-спокойна. Благодаря ви много. Изчакайте, може да Надявам се на поговорим съдействие още. адекватно. Значи единственото нещо... Да. Какво става? Едните ми чорапи от бели станали розови. Розови. Розовата деска. Това... Че не пуснах нищо друго бяло. Ох! Ясно. Чайте се зачуи как стане на розови. Мина повече от прекрасно. Точно това исках директорката да провери рефератите. Аз съм сигурна, че оценките от Най-вероятно, ще да. станат на шестици. Нищо няма да стане, нищо! поведението на майка си, от безкрайните и забрани заплахи, Кирил решава да се обърне за помощ към своя баща. Двамата не са се виждали Кирката! почти от 6 месеца, тъй като Кирил има изрична забрана от майка си да контактува с него. Как си, бе? Добре, супер. Колко си пораснал? Колко време става? Почти една година не съм те виждал. Толкова. Ще пинеш ли нещо? Не, нищо не искам. Нещо искаш ли? Нищо. А? Не, нищо. Как си, бе? Добре, обаче вкъщи има проблеми много. Какви проблеми? С майка ми, знаеш как е. Тя пани... Тя е ненормална тази жена, бе. Тя ще побърка и тебе. Не знам, а какво да направя? Значи, ходи при директора, прави там проблеми. Освен това, на всичко отгоре и съучениците ми някои ми се сърдат заради нея. Ма какви проблеми? Там с интернета. Знаеш, че тя изобщо не го харесва това нещо. Почти ли с това нещо, бе? Да. Чакай сега, аз имам специално за тебе едно нещо. Не знам, дано баща ми се опита да ми помогне с майка ми, защото аз не мога да се оправям с нея. Тя съвсем е изперкала. Значи виж какво съм ти взел. Верно ли е? Да. Дай да го видя. Компютърче. Мерси, но... много е готино. Супер мощно. Той го открадна от някъде. Супер. А аз къде ще го оставя сега? Как къде? Вкъщи? Да, вкъщи. Тя майка ми друга ми го е заключила в това. В шкафа. Е така, защото не иска да използвам нищо. Толкова се зарадвах, като го видях, направо ми се изпълни душата. Просто не мога да разбера как може да му забрани да ползва интернет. Как може какъв човек трябва да си. Той не е малко дете. Виж още какво съм ти взел. Това вече може да си го носи с тебе, защото вече ми писна да нямам връзка с да го тебе. видя. Искам, като ти звънна, да се чувам с тебе. Искам, това е много готино. когато ти решиш да ми се обаждаш и така нататък. Супер, мести баща ми. Мерси. Баща ми колко се е постарал и лаптоп, и телефон, обаче все пак само майка ми да не ги надуши тези неща, защото е свършено с мен. Толкова ми е мъчно за детето, просто не знам какво да направя. Последния път, като го взех при мене, ми струши бутилка в главата. Просто тази жена не е нормална. Щастлив от подаръците, които е получил и от срещата с баща си, Кирил бърза да се похвали пред своя приятел Чавдар. Двамата си уговарят среща в любимото си заведение. Ти разбираш, не знам сега. Брат, то по-добър от моя даже, бе. Стига, бе. Добре, това баща ти го подарил? Да, бе, баща ми го подари. Такъв си вика, гледай сега за рождение, не това, онова. Ми го подари. Обаче, гледай сега, има проблем. Значи, нашите, знаеш, че не се такова. Ти майка ми, знаеш каква е относно тия технологии. Така че, аре, става ли да го оставам у вас? То бащата на Кирста страшен. Лаптоп взел. Моят лаптоп няма нищо общо, нашите никога не са правили такива подаръци. Аз май трябва да ги накарам и наши се разведат. Какво друго? Гледаш сега. Гледай какво става. Айфонче ли, бе? И пак ли от баща ти, бе? Да, бе, пак. Брат, аз взема кара нашите, те се разведат, бе. Не си Не говоря на тебе. Някакъв телефон, бе. Не си пожелай такива работи, отвратително. Ти лаптоп, телефон, бате, после майка ти ще взема някакви джобни. Маме, брат, майка ти. Чакай. Лаптопът е твой. Какво става, мамо? Какво става? От кога те търся? От кога те търся? Киро, какво си въобразява? Цял ден виси тука. Сега като се прибереме вкъщи, аз ще му разкажа какво ще става. Майка ми как дойде така изведнъж, направо не знам лаптопа, даже и раницата си забравих в заведението. Не знам какво ще правим, ако разбере. Той за лаптопа чаво ще го прибере, обаче телефона е в мене. Аз съм го впуснал на безшумен режим. Не знам какво ще стане, просто ако го чуя. Айде, аудиото замина. 4 дни след посещението на Катя и Михаил при директора на училището, двамата отново се отправят натам, за да проверят наказан ли е вече класният Мутавчиев и с какво точно. Момент! Добър ден, Тапа влиза С на какво право компа. нахълтвате така в кабинета ви? Щях да ви извикам най-културно. Ако обичате, напуснете кабинета ми.
Затворете вратата отвън, да. Тази директор какво си въобразява? Идвам с нея да поговоря, тя затворете вратата от външната страна. Изгони ме. Не, отвътре. Много добре знае за какво сме. Здесь си я затвори отвътре. Добре знае за какво дойдох. Да, ни е удобно. Ни е удобно. Ей, сега ще. Добре, айде ще изчакаме да видим колко време. 10 часа. Чакай. Майка ти. Влез ви. Виж, бързо. Баща ми поудява ли? Какво му става? За какво е тук с майката на Кирил? И само като го гледам как и се усмихва, ми се повръща. Хора, айде да се махаме, моля ви. Чакай, не може сега минаме. Няма как да минем сега. А не мога да ги гледам. Хубаво не ги гледам, няма как да минем, защото ще ни видят те нас. Чакай, много ви моля да се държите по-прилично следващия път. Добър ден. И омръзна ми от вашите посещения, не знам за какво сте дошли този път. Дошла съм, много добре знаете. Дошла съм, за да ми кажете какво решите относно господин Мутафчиев. Искам той да е санкциониран. Значи, той не само, че няма да бъде санкциониран, но няма да бъде и наказан. Да, аз лично прегледах рефератите на вашите деца и те не отговарят за оценката, която вие изисквате. Значи няма да накажа господин Мутафчиев, защото той много добре си е свършил работата. Аз лично прегледах рефератите и те не само, че са непълни, но са и неточни, защото в новите издания фактите опровергават старите неща, тъй като тя не ползва интернет и не знае за какво става въпрос. Няма да остава. Откача. Тази директорка, за какво го защитава този Мутафчиев? Приятно спи с него. След часовете, Кирил настига Мария и двамата поемат заедно към къщи. Прибирам се, честно казано, не искам да се прибирам, ама... Що? Проблем всичко, вкъщи? което стана с баща ми, постоянно се лензи на майка ти и не я оставя. При тях отношенията са много сложни, знаеш. Според мен има нещо между тях. Не мисля, че трябва. Не трябва да има нищо. Няколко пъти ги видяхме заедно. Какво искаш? Ти какво правя? Това, което каза в библиотеката. Аз ти казах, ама Да, знам, че каза. не ми повярва. Не, няма да има нищо между тях. Не искам да има нищо между тях. Той ще ги спре. Ти не искаш, ама то е факт. Не е факт и няма да бъде факт, разбираш? Ама не Няма ми да се бъде карай, факт. защо ми се караш? Не То ти е се така. карам, въпросът е, че не искам да бъде така, разбираш? То е късно вече, той се е влюбил и... Влюбил се. Ти си го познаваш ли майка ми? отнасям я. Познаваш я и знаеш. Тя е ненормална, тя е параноичка, луда. Да, ама... Баща ми, ако мислиш, че обръща внимание на това. Не, няма как да стане това. Плюс това, аз ще се оправя някакси, обаче ти не трябва да ги преживяваш тези неща. Защото нямам с Норона. Няма как. Ние вече сме заедно в Кюпа и... Мария не може да разбере, че не искам нашите са заедно. Баща й ще се превърне като в майка ми. Това А какво е това не на е тази хубаво. игра? Тя е луда и е параноичка. На всичкото отгоре Мария тогава ще започне да преживява същите неща, които преживявам и аз. А тя не го заслужава. Тя е добър човек. Сторнър съм превъртал преди. Ще се оправим някакси. Надявам се. Щом искаш да сме заедно. Може да сме заедно. Да, но... Това вече само ти го. Ох, той Кихо направо. Толкова ли не можа да разбере, че го харесвам и Тия джунгли да ме направо. целуне по-рано, а трябваше толкова време да чакам. Нищо сега целуна ме. И сега? Какво и сега? Ако искаш да вечер Ники са доволни. Айде, Добре, аз черпя. пък натам всичко ще се оправи. Като тръгна да целувам Мария, направо стомаха ми стана на топка. А особено и тя като ми отвърна, леле, направо аз съм най-щастливия човек на земята. И тя Късно тръгна. същата вечер Кирил изчаква майка си да си легне и потегля към близкия мол, където има уговорена среща за късно кино с приятели. Всичко е наред, нали? Да, всичко точно. Заспа, нещо в началото се дърпаше, не искаше да си ляга там. Не знам, тя обикновено си ляга рано, ама сега нещо не спомня. Дайте ви филм, отколко се столегняваме. Почва след 10 минути. Никакво време ли няма? Няма, много време ли чакаме? Чакавате. Студено ли? Студено ли? Няма проблем. Айде, влизаме. Мамо, какво правиш, Какво правиш ти? Какво правиш с тая? Ама, какво правиш с тая? съм на кино с приятелите ми. Какво кино? Много Кино, да. Книги, обадила съм се на баща ти. Какво кино? Отиваме да гледам филм. 11 часа. Някой пусна ли ти да излезеш навън? Майка ми е ненормална. Идва тука, удряме, все едно съм 6 годишно дете и вече най-щастливата жена на света
Хванало ме в някакво малко престъпление. И какво? Излезъл с приятели на кино вечерта. Същия си като баща ти. Ми дай, добре, че съм като него. Как ще е добре като него, бе? Ти какво мудреш? Как ми позволяваш да мудреш, бе? Веднага се прибирай! Никъде няма хода. Да не съм на 5 години, че Не да ме мудреш. путай! Да не съм на 3 да ме удреш. На 3, На на 5, 4, на аз 3. трябва да те пребивам тогава. Ще ме айде преби ме. А Давай, не, е те тук гледам. ме преби. Давай, преби ме. Добре, какъв е проблема на майката на Кирил? Какво иска? Какво толкова, че сме излезнали и че сме отишли на кино? Исках да се позабавляваме и тя всичко прецака. Давай си, Тръгвай, прибираме се. Ето го баща ти. Ето. Отиваме сега. Кирил, какво си въобразява? Кой го е пуснал да излиза по това време? Още утре ще се обадя на Мишо и ще се разбереме как да ги накажем тези деца. Това е просто недопустимо. Побъркана работа. Но ти не си На добре, ма. следващия ден, както е обещала, Катя кани Михаил да излязат навън, под предлог, че иска да обсъдят отново стратегията за спирането на социалните профили на учениците. Той обаче не подозира, че идеята, за която всъщност иска да поговорят, е много по-радикална и мащабна. Това, което се случи с нощи, просто е недопустимо. От известно време го обмислям. Нека да заживеем заедно. Ти си сам, вдовец и... Знаеш, аз също съм разведена. Не знаех, че Катя ме харесва. Много се надявах, обаче не бях сигурен. Много добре ще ни бъде заедно. И децата добре се разбират, всичко ще е наред. Аз не знаех, че ме харесваш, надявах се всъщност, но... Добра идея, те и децата вече си допадат и ние почваме да си допадаме. Благодаря. Много се радвам да пием за това. За кое всъщност? Аз не знаех, че ме харесваш. Мисля, че се обърка. Говорят и за нашите деца, за това да може да ги контролираме. Ти видя с нощи какво се получи. Да, децата, да. Ето, аз съм вдовец, както каза. Ти си разведена, няма нищо лошо. Това не се Става въпрос да имаме контрол на тях. Не можете да правят каквото искат. Нека да има човек в къщата. То за обатаче. За какъв контрол говорим? Говорят и това Не, това е безплатно. първоначалната стъпка. Не може просто да ги оставим да става каквото и да е, да правят Но каквото мисля, и че да е. има Те откъде се се свърши. изолират се. Те просто стават едни пионки в една игра. Аз не разбирам ти сега какво предлагаш да ги заключим или какво, как ще ходят на училище тия деца. Мисля, че малко Напротив. Ти мераклия ще намериш къде свършиш. Най-вероятно има някъде. Говорят и за един нов ред. Не може децата да правят каквото си искат. Не може. Просто трябва да има някакъв контрол. Тя тая... Нека. Не е наред с главата и... Е по-добре да ги отпишем от училище. Това училище просто е недопустимо. Нещата, които се случват там, абсурдни са. Ти видя какво се получи с нощи. Не може. Нека да има нов ред. Какво говориш? Ти за нов световен ред не може децата ни Нов да световен ред. Еба ти мърш. на това ниво. Аз наистина се притеснявам за теб. Моля ти се, това вече е малко... Много товар човек. Много Ще прекалено. го... Кой едва ли не предлага брак само и само за да си държи децата под ключ? Кой ти предлага брак? Това не е нормално. Това отзад и вътре в джипката Може би имаш нужда от 3-400 кг. психиатър. Някакви пакети. Притеснявам се. За кое се притесняваш? Няма да участвам в такова нещо. Ако... Не, тук физиката не е като да заораваш повече. Беше те, нямаше да мога мине тук. Как така си тръгваш? Нали бяхме Продължавам заедно? слушай, не вкарам. Мишо, как Го така не направи, можеш че да е ме много разбере? Мислех, че ме Трябва подкрепя. повече газ, че Става иначе... въпрос за нашите деца. Да, ето съм те се спаднал превръщат гумите в между едни другото. Аз зомби. не съм изпаднал, но... Нов световен ред, как не може да го разбере? Това е абсурдно. Абсурдно. Мислех, че наистина може да ме подкрепи. Това недопустимо е. Катя остава до късно сама в ресторанта, Става обмисляйки интересно как вече. да вкара в действие своя план. Оп, мерси Когато се прибира, Пола. синът и вече си е легнал. На следващата сутрин Кирил спокойно се подготвя за поредния учебен ден, но не Обаче знае, не че мога да майка му караме има извън други планове за него. кабината, че Мамо, няма знаеш да къде са ми нищо от ключовете? тази джунгла. Ами не. Малко трябва Ти капак. къде ги остави? Мерси за флорчето. Си остана принципно. Ами, знаеш ли какво? Всъщност Какво няма да забравиш ходим тук, днес бе? никъде. Как някакво? Как ще ме забравиш? Така. Днес ще останеш вкъщи. Ма днес имам тест, не мога да не ходя. Аз ще напиша бележка, спокойно. Опа. Това бележка, това ще е причина. Нали не искаш да ходиш на училище по принцип? И аз не искам принципа, ама ти толкова Винаги не не си. си искал. Ма ти Хайде никога днес не ще си дала останеш. Ще такива... останеш днес. Аз съм го Моля. изнесъл достатъчно. Моля те. Защо трябва да оставам вкъщи? Има Ами някаква така, причина. аз съм си взела няколко дена отпуска. Ще можеш да си останеш и ти заедно да сме. В устава на майка ми не мога да разбера. Никога не ми е давала да не ходя на училище, а днес даже настояваше за това нещо. Не знам, просто ключовете не мога да си намеря. Не знам какво става. Странна работа.
Да ти Отивам само направя ли да туалетната, хапнеш ако нещо? Да, може някакви филийки с някакво сладко. Добре. Отивам туалетна си. Айде, след 5 минути са от тук. Кирил, за къде се е забързал толкова? Нека си Ще останем те днес малко прибия, вкъщи. Ники. Няколко дена отпуска. Ще ни е добре заедно. Луда работа. Къде си, Мария? Нищо, знаеш, какви странни работи стават, човек. Излизам сутринта, бързаме сега за училище и май, не знам къде са ми ключовете. И питах майка ми, тя такава, не знам. И в един момент ми казва, че да си остана вкъщи, ще да ми напише бележка. Нещо, знаеш ли по въпроса? Не мога. Газ, дай, още малко. Тати ми каза, че са се скарали вчера. Върна ми всичко. Върна ми лаптопа, всичко ми върна. А за какво са се скарали? Не знам, не ми каза. Аз го питах, ама Не. нищо не ми каза. Не иска да ми каже, че са ударени. Добре, хубаво, аз ще ти затварям, значи ще те държа в течение за всичко. Става ли така? Няма да идваш, нали? Не знам, още ще видя. Ох, ужас. Хайде, ще държа в течение. Хайде, готови са филиите. Идвам. Не мога да разбера какво става на майка ми. Пачаки се е скарала с бащата на Мария. Бащата на Мария пред това е върнал всичко на Мария. И телефона, и лаптопа. Не знам. Това сигурно са най-странната сутрин на сам. В късния следобед, след като през целия ден безуспешно се е опитвала да се свържи с Кирил, Мария отива при баща си и му разказва за разговора, който е имала с приятеля си сутринта. Баща й е съгласен с нея, че това е странно и заедно тръгват към дома на Катя и Кирил, за да се уверят, че всичко е наред. Госпожо, отворете, къде е Кико? Не мога. Какво става? Спри. Мария? Да, аз съм. Моля ви, отворете ми, цял ден не ми дига. Къде е Кико? Тук е Кико, добре. Нещо ще е много хубаво. Моля ви, искам да го видя. Всичко наред ли е? Не може. Не. Катя, здравей. Какво? Михайле, ти ли си? Да, аз съм. Кофти камера има тая, Аз искам да ти кажа, че е много добре. Да се върти заедно с автомобил. Всичко премислих от начало и мога да ти кажа, че съм напълно съгласен с теб. Трябва да направим новия ред. Децата да са при нас. Всичко да бъде окей, да ги държим под контрол, да не им даваме никакъв достъп. Други ще тръгнат след нас и така нещата ще се развият и всеки ден ще се присъединяват нови родители. Затова сме тук и Мария е с мен, да може. Падам ти на колене, само ми отвори, ето виж, тук съм. Сигурен ли си в това, което казваш? Да, абсолютно сигурен съм, просто трябва да ми отвориш. Виж ме, Мария, моля ти се. Как да те види, бе, шматка и сипана. И чакаме да ми отвориш. Те разкачиха дъските. Това исках да ти кажа. Че всичко ще бъде окей. Да, къде е сигурен съм. Ще станат нещата. Всичко ще бъде окей. Няма да се притесняваш. Нещата ще се случат точно така. Ще се случат. Всичко ще бъде окей. Тате! Добре, тази жена поудява ли е Кико? Защо не се събужда? Какво му е дала? Умрял е! Ти ли му е дала нещо? Дала ли му е? Цялата му стая в някакви детски картинки. Кико, остави ми дете! Остави ми го! Катя, бе, ти поудява ли? Какво ти става? Бой! Не очаквах Катя да е толкова силна. Добре, че Мария се обади на 112, за да можем тези двамата санитари да ни помогнат, иначе нямаше да мога да удържа. Но але вече знам и тъмнела. Какъв ще е ти отлизи? То се лъзга те, бе, шуела. Занимава. След като майката на Кирил е хоспитализирана, Али, той на на практика аудио. остава съвсем сам, като я посещава във всеки свободен ден. Двамата с Мария създават група във Фейсбук за събиране на стари книги, които се надяват в последствие да дарят на най-затруднените от финансова гледна точка библиотеки. Последователите на групата стават все повече, както и желаящите да дарят книги за каузата. Не мога да повярвам тази страница, колко харесва я събра и колко ентусиасти има, които да даряват книги. Това е много хубаво, защото майка ми ще разбере, че от интернет има много добри ползи и също така тя се оказа права, че хората прекарат много време в интернет, но пък с тази инициатива ще накараме младите хора да четат книги. И аз имах такива самолетчета. 2 седмици по-късно, Мария и Кирил са събрали немалко количество книги и днес носят първата част в библиотеката, в която работи Катя. И двамата са сигурни, че това ще бъде една добра новина за нея, която вероятно ще й помогне да приеме факта, че книгите и интернет могат да съществуват заедно. И освен всичко друго, могат да си помагат. Кирил няма търпение да съобщи новината на майка си, като се надява, че това ще й помогне, за да се възстанови по-бързо.
Майка ми много се зарадва, като занесем книгите с Мария. Направо не знам как ще реагира. Задължително ще ги прочете всичките, защото тя си е такава, но все пак ще разбере, че от интернет може да се извлича полезна информация. Освен всичко това, трябва да се върнем по-бързо вкъщи, защото вече ни липсва твърде много. Много се радвам, че открихме толкова много книги. Можем още да намерим, но за сега тия са достатъчно. Майката на Кирил много ще се зарадва. 3 месеца след този инцидент, майката на Кирил е изписана от клиниката, в която се лекува от маниакална депресия. Кирил вече е забравил лошия депресия, ти и приема майка си без предразсъдъци. А Михаил отново е до нея и я подкрепя. Катя е приела с умиление новината, че Мария и Кирил са направили толкова много за библиотеката в нейно отсъствие. Кога го направите? Де я знам, човек. Заедно направихме Търсих, нищо намерих. В Facebook група. Или пак да не споменаваме интернета. Спокойно. Оле, какво е това, бе? Много се What радвам, the fuck? много се What the радвам, fuck, че Дютка? така ще се случи. Какво става, бе? Какво става, Дютка? Добре се получава. Къде е пътя, бе? Ще се промени задължително. Нищо не помня от случилото се. стига, бе. Съжалявам, че съм посегнала на Мария. Тя е много добро дете. Действително инициативата, която са направили с Кирил във Фейсбука е нещо невероятно. Стоятел и аз в скоро време да си отворя една страница и така се случват нещата все по-хубаво. Благодаря. Няма Много за се радвам. Удоволствие.